Здравейте отново в Sweet Tips. Преди да започна с видеото, искам да се извиня за това, че не сме правили видео отдавна. Причината, поради която не сме правили видео, е, че започна учебната година и е малко трудно. Ще се опитваме да правим видеота през уикендите. И да, нека да започваме с видеото. Така, това, което днес ще ви покажем, как да си направите тази много готина гривна. Аз лично много я харесвам. Ще ви покажа как да я направите с станче. Аз, за тези, които са се досетили, съм си направила станчето самичка, с габърчета, малко е криво, но се надявам, че ще разберете. Ще използваме само 4 габърчета. Или ще ви покажа как да се го направите с 2 вилици. Нека да започваме. Така, за тази гривна ще ви трябва 3 цвята. Аз няма да правя дълга гривната, понеже в нещо не мога да намеря в никой магазин ластичета и си пазя ластичетата. Ще използвам оранжево в ролята на бяло, червено в ролята на синьо и зелено във формата на розовото, което е всъщност краят. Също така ще ви трябва една S-образна закопчалка и кукичка. За вилиците много лесно трябва да са с една големина, такива с 4 зъба. Ето така се закрепват с 2 ластичета, една за друга. Първо ще покажа с станчето как се прави. Ще ви трябват само 4 габърчета или крайчета, не знам точно как да го кажа. Ще използвам тези двата, да знаете. На тях ще показвам. Няма да правя, за втори път казвам, че няма да правя гривната дълга. Да, просто гледайте. Така, както вече казах, ще ви трябват само 4 габърчета. Така, започваме с първия цвят, който в случая е белия или оранжевия. И го кръстосваме в средата по диагонал. Ето така. Виждате? По диагонал. След това взимаме този, който е дан от края цвет. И го прекарваме по диагонал, като кръстосваме в средата. След това вземаме втория цвят. Слагаме го без да кръстосваме. Повтаряме същото с този, който е в края. Взимаме от първия цвят и го слагаме отгоре без да кръстосваме. Така. Тук трябва да имате 2 реда. Покажа, че са 2 реда. А тук трябва да имате 3 реда. Както виждате, имате 3 реда. Така. Взимаме най-долния ред и го слагаме отгоре. Взимаме най-долния ред и го слагаме отгоре. Най-долния ред и го слагаме отгоре. И най-долния ред и го слагаме отгоре. Така. Сега, тук много важно да кажа, че трябва да започнете от този край. Ето така. Слагаме следващия цвят. Гривната ви иначе ще се развали. Трябва да започнете с цвета. Когато продължавате гривната, трябва да започнете с цвета, който е в края. Най-долният. Най-долният. Точно така. Ще покажа един последен път. Така тук може да избутате вече на една страна с края на кукичката тази част.
Взимаме зеленото. Червеното отгоре. Така. Разбрахте вече техниката. Мисля, че може и сами да се оправите. Това е последният край, понеже ми свършиха зелените ласичета. Повтаряме това, което правихме до сега. И сега ще ви покажа как да си завършите гривната. Значи, тук където имате два края, а тук имате един. Тук където имате два края, издърпвате втория край. Или втория ред. Не знам точно как да го обясня. Отгоре. След това взимате единия зелен край и го слагате на единия, който е всъщност оранжев. Повтаряте това също. Трябва да имате на диагонал. Сега взимате последния край, всъщност този и го слагаме отгоре. Втория отгоре. И знаете, вече захващаме двата края. Отново ще ви покажа това, което аз правя. Взимам втория край и го пъхам отгоре. Може да си го разтегнете малко, за да бъде по-хубаво. И виждате как се получава. Смятам, че се получава страхотно. Много харесвам този ефект. И сега е време да сложим кукичката. Така. И в другия край. Аз няма да го закачам, понеже сега ще ви покажа как да го направите и с виличката. Продължавайте да гледате. Преди да започнем, искам само да кажа, че с вилицата се плете по същия принцип. Както виждате, тук имате 4 по 4. Така. Взимаме първия цвят. По диагонал. Втория. По диагонал. След това взимаме следващия цвят. Както виждате, по същия принцип се прави и е един и същ ефекта. Взимаме последните редове. Тук малко по-лесно е да се вземат редовете, но предполагам, че ще се справите и с станчето. Така, вече знаете как се прави, така че не мисля, че е нужно да повтарям, но ще ви покажа още веднъж. Аз захващам на два зъба, вие може спокойно да се го захващате по един зъб, но на мен лично по-лесно ми е на два зъба. Ето така. Последния край. Последния край. Последния край. Последния край. Така, за завършека на гривната е съвсем същото. Изкарвате двата последни края.
След това от единия отива на другия. Тук само, че един срещу друг. Този отива тук и този отива тук. Естествено, както виждате, отново се получава по диагонал. Ето така. Изкарвате вторите редове. И знаете вече как се закрепя. Надявам се видеото да ви е харесало. За повече информация посетете Facebook страницата ни или Instagram профила ни. Също скоро ще си направим и Ask.fm профил. Ако имате въпроси, направо може там да ни питате. И да, до скоро. Можете също така да задавате въпросите си и в коментарите по-долу. Чао!